И здравейте хора, това не е втория влог в канала ни. И днес къде ще ходим? Ще ходим в ресторант, при някакъв ресторант до Пазарджик и ще видим какво ще правим. Ето сме, сега сме на пътя и отиваме към ресторант. Ето това са 3 минути и пристигаме към ресторант. И ето ни хора, пристигнахме в ресторанта, ще видим какво ще поръчаме, ще ви снимаме и не знаем какво ще правим. Просто нещо ще правим, ще ядем 100 и ще ви снимаме. Ето, пристигна ни храната. Те вече са свършили, ние сега започваме. Ето хора, сега свършихме и това го взимаме за вкъщи. И хора, сега поръчахме чао и ще видим какво ще правим. И ето сега свършихме и отиваме към вкъщи. И сега тук пристигнахме, отиваме към магазинчето да си купим по един сладолед и да видим какво ще правим след това. И паднало се, че магазинчето е затворено и сега се прибираме, брат ми отида до друго магазинче да види, мини-марта. Отида да ходи той там да види ако има сладолед, то има. Ако е отворен, по-важно. И аз снимам вкъщи и ще видим какво ще се случи. И сега сме вкъщи. Това е края, не ви снимах вчера. Края, защото много се разболях. И днес сега ви снимам края. И аз съм Тем. Благодаря ви, че бяхте с нас почти цял ден почти. И това The Bulgarian Kid, това е аккаунта The Bulgarian Kid, subscribe, коментирайте какво искате, какви клипчета, какво да... Ако трябва да ми кажете да ям най-лютия чипс, право го. Само вие коментирате и вие решавате. Това The Bulgarian Kid, имам друг аккаунт арабски, The Arabic Kid и аз съм Тем и ще се видим някой друг ден.